Здравейте, аз съм доктор Ерик Уестман и това е подкастът Keto Made Simple. Здравейте на всички, тук е доктор Ерик Уестман. Добре дошли отново в моя канал или подкаст, където преглеждам и опровергавам хранителна информация онлайн. Въпреки че днес ще бъде малко по-различно, за мен е голямо удоволствие да мога да говоря с човек, който е променил света на психичното здраве. Доктор Кристофър Палмър. Благодаря ви, че сте с мен. Благодаря ви, че ме поканихте, доктор Уестман. Тъй като обичам да говоря с хора, да предположим, че те не знаят нищо за вас, какво сте правили и как изобщо сте се захванали с нисковъглехидратната кето диета за психично здраве. Предисторията. Колко много да кажа, с удоволствие ще споделя всичко, но е дълга история. Накратко, всъщност, много е важно да се отбележи, че съм имал психично заболяване, когато съм бил дете, обсесивно-компулсивно разстройство, хронична депресия, суицидни склонности. Поради много различни причини майка ми всъщност имаше хронично психотично разстройство, което разви едва когато беше на 40, така че знаех две различни. Мога ли просто да кажа, че нямах представа за това? Да, и това всъщност е много уместно. И имах в кавички нормална майка до около 12 или 13 годишна възраст. И след това, чрез съзвездие от ужасни трагични житейски събития в семейството й, тя получи това, което тя нарече нервен срив, но прогресира в депресия, психотични характеристики и, за съжаление, психозата никога не изчезна. И тя получи много лечение за психично здраве. Беше болезнено за нея. И всъщност бях бесен на областта на психичното здраве, че не можеха да й помогнат. Мислех, че специалистите по психично здраве са група некомпетентни, арогантни сноби. Такива са те. Това е преди да станеш такъв. Това е преди аз да стана такъв. Така че сега съм некомпетентен, арогантен психиатър от Харвард. Хората винаги се смеят на това. И това поне помага да се разбере защо станах психиатър. Всъщност се захванах с тази област, защото осъзнах колко опустошителни могат да бъдат психичните заболявания за хората и семействата и как те могат напълно да съсипят животи. Могат да съсипят семейства. И колко пълна катастрофа е областта на психичното здраве. И всъщност се захванах с това не от любов към областта на психичното здраве, а всъщност от силна неприязън и просто неодобрение към нея. От желанието да я променя. Да я промениш? Да, добре. Исках да я променя. Отвътре. И също и междувременно просто исках да помагам на пациентите. Исках да правя по-добро от това, което видях да се прави за хора като мен и майка ми. И така, ето ме. Преминах през много трудности. Всъщност се провалих на курсовете в гимназията. Ако видите академичните ми справки от гимназията, всички винаги са шокирани. Като, например, как изобщо влязох в Харвард? Ами те не погледнаха академичната ми справка от гимназията, т.е. те погледнаха само колежа и медицинското училище. И по това време се справях по-добре. Но когато специализирах по психиатрия в Харвард, развих метаболитен синдром. Цялото нещо. Развих високо кръвно налягане, преддиабет, липидите ми бяха ужасни, триглицеридите ми бяха изключително високи, HDL ми беше нисък, LDL ми беше висок, всичко беше лошо. И лекарят непрекъснато ми казваше диета и упражнения. Продължавах да спазвам супер нискомаслена диета и да тренирам редовно. И всичко просто се влошаваше година след година. И лекарят започна да ми налага лекарства, казвайки ми, не е ваша вината. Генетично е. Имате семейна история. Не се тревожете за това, просто си пийте лекарствата. Но аз съм едва на 20 години и за това казах, бъди добър пациент.
И винаги ме караха да се чувствам, сякаш някак си не спазвам диетата и не тренирам правилно. Но аз си казвах, не, аз съм на супер строга нискомаслена диета. Наистина съм, не лъжа. И просто не работи. И бях чул от слуховете, от различни приятели, те бяха чували за тази луда диета, наречена диета на Аткинс, при която ядеш много яйца и може би дори бекон сутрин. И тя някак си понижаваше холестерола и подобряваше диабета. И когато аз... Коя година беше това? Това беше в края на 90-те, средата до края на 90-те. По същото време, когато това отново привличаше националното внимание, мисля. Да. И така, първоначално бях много скептичен към всичко това. Първоначално бях просто част от обикновената медицинска институция, бях почти ядосан на хората, че ми предлагаха такива абсурдни, опасни, необичайни неща, като ядене на яйца сутрин, за да намалиш холестерола. Това е хубаво нещо, не те познавах тогава. Това е просто оксиморон. Сякаш това дори няма смисъл. И опитвах всичко това, което лекарите ми казваха. И накрая лекарят каза, ще пиеш лекарства, нямаш избор. Приключихме с тези диети и упражнения. Имах един или двама приятели, които бяха достатъчно запалени от това, че казваха, не, Крис, наистина работи, опитай. И така реших, знаеш ли какво ще опитам? Ще направя тази диета на Аткинс. Наистина не мислех, че ще проработи, но си помислих, ще опитам няколко месеца и ще видя какво ще стане. А после ще се реша и ще пия лекарствата. И в рамките на 3 месеца метаболитният ми синдром беше напълно обърнат. Всичко беше по-добре. Кръвното налягане беше нормално. Всъщност, ниско, здравословно нормално. Триглицеридите ми бяха много по-ниски. HDL холестеролът, LDL холестеролът, този, за който всички се тревожиха, спадна. При мен спадна. Преддиабетът ми изчезна. Но това, което забелязах, беше, че имах ползи за психичното здраве, каквито никога не бях изпитвал през живота си. За първи път в живота си се събуждах преди алармата ми да звънне и се чувствах отпочинал. Имах по-голяма яснота на мислите. Имах повече мотивация, повече енергия. И беше поразително. Никога не се бях чувствал толкова добре през целия си живот. Дори когато бях дете. Никога не се чувствах толкова добре. И наистина бях шокиран, защото си мислех, че това е невъзможно. Това не е Крис Палмър. Крис Палмър е този загубеняк. Този жалък загубеняк. И някак си сега се чувствах наистина добре и просто си го запомних. И не излизах и не разказвах на хората за това, особено не в болницата, защото спазвам тази луда диета на Аткинс и никой няма да я одобри. Затова попитах, все още ли се обучавахте тогава? Бях в специализация. Да, значи имахте ли някаква представа, че това, което ядете, може да повлияе на здравето ви, камо ли на мозъка ви и хранителния ви фон? Казаха ми, че това, което ядем, ще повлияе на здравето ми, но ми казаха, че е мазнини. Че консумацията на твърде много мазнини е това, което ни прави и двамата дебели, и това е, което също причинява метаболитен синдром и причинява висок холестерол. И така правех, и за това консумацията на мазнини и холестерол е лошо нещо. И ако просто ядете по-малко от това, всичко ще бъде наред. На това ме учиха и наистина вярвах в това. По това време на обучението ми, двете неща миришеха малко рибено, като миризма на плъх. Някак подозрително. Защото ако холестеролът е толкова лош за нас, защо черният ни дроб произвежда повече от него, когато ядем по-малко от него? И след това, ако наситените мазнини са толкова лоши за нас, защо черният ни дроб произвежда наситени мазнини и ги съхранява като енергия? И имаше ли нещо в обучението ви, което може би ви е подготвило за нещо, което освен вашия опит нямаше смисъл? Всички казваха.
Да. Моят опит нямаше смисъл и честно казано ще бъда честен. Не съм се замислял толкова много. Просто има толкова много неща в медицинската област, които би трябвало да си зададем. А аз бях фокусиран повече върху психиатрията. Например, дали наистина е серотонинов дисбаланс, защо тогава тези лекарства не действат. Какво прави литият? Колко дълго хората трябва да приемат тези лекарства? Майка ми приемаше тези лекарства и те не й подействаха. Нито пък действат на тези пациенти. Какво всъщност става с това? И бях много по-фокусиран върху тези неща и дори и този вид предизвикателства и неща, които просто не се натрупваха. И се интересувах по-малко от холестерола и черния дроб. И аз съм психиатър. Интересувам се от мозъка. Просто си мисля. Да. Просто си мислех, че експертите знаят за какво говорят и ми казват, че трябва да ям по-малко мазнини и холестерол и това ще ме направи здрав. И просто не работеше. И в рамките на 1 година приятели и семейство, имах приятели и семейство, те забелязаха тези промени в мен, забелязаха, че съм отслабнал малко. Всъщност технически не бях с наднормено тегло, но имах абдоминално затлъстяване, което е признак за инсулинова резистентност. Не бях един от онези слаби и пълни хора, при които бях сравнително слаб и неатлетичен и имах малко корем. И не ми се наложи да сваля много килограми, но със сигурност загубих коремните мазнини, част от тях. И приятелите и семейството бяха забелязали това. И по-важното, те забелязаха, че мога да устоя на бомбони, захар, пайове и други неща на Деня на благодарността и други събития. И те наистина се разстройваха. Мисля, че повече на себе си, но го насочваха към мен. Сякаш казваха, как го правиш, как не ядеш пая? И сякаш ние ядем пая и бисквитките, ние не можем да устоим, но искаме да отслабнем. Ти как го правиш? Не е нужно да отслабваш повече. Какво става? И доста бързо убедих няколко от тях да опитат това и сякаш желанието ви ще изчезне. Желанието за храна ще изчезне. Наистина ще изчезне. Просто преминете през няколко месеца и вече няма да жадувате за храна. И вече не ми е трудно да се откажа. Само за малко и казвам, че след няколко дни желанието за храна ще изчезне. Само за да не плаша хората, че месеци. Повечето хора няма да чакат месец, но както и да е. Разбирам, аз съм обратното. Всъщност подготвям хората за най-лошото. Казвам им, че ще бъде наистина ужасно през първата седмица или 2. Просто ще бъде абсолютно мъчително. Харесва ми. И ще ви помогна да го преживеете. Ще го преживеем. Неизменно те се връщат при мен и казват, че не е било толкова зле, колкото го представяте. За тези, които гледат, това е психологията, използвана от обучен психиатър. Аз просто се преструвам. Аз съм син на психиатър. Забавно е. Обикновено се разменям. Просто опитайте за един ден. Да, ще бъде лесно. Обичам да поставям ниски очаквания и след това да ги оставя да бъдат приятно изненадани. Ще трябва да опитам. Всъщност това трябва да е рандомизирано проучване на психологията на започването на кето. Трябва, защото от моя опит причината да правя това е, че всъщност съм имал хора, които са казвали, наистина беше трудно, защото започнах казвайки на хората, че е лесно. А след това ги карах да се връщат при мен 3 или 4 дни по-късно, сякаш, просто бях толкова гладен и се чувствах малко слаб или замаян или нещо подобно и не беше лесно и нещо се объркваше. И знаех, че трябва да прекъсна диетата и това е опасна диета. И аз си казвах, номер 1, вероятно не си ял достатъчно. Например, ако изключваш всички въглехидрати, ако ходиш в Макдоналдс и изключваш кифличката, пържените картофи и всичко останало и шейка, може да ти трябват повече от 1 кюфте за хранене. 2 или 3. Да. Може да ти трябват повече от 1 или може да искаш да добавиш салата или нещо подобно. Това е една от големите грешки. Понякога хората просто не ядат достатъчно или нещо подобно. Както и да е, и аз карам някои приятели и семейството да спазват диетата. И те също забелязват не само загуба на тегло, но и значително подобрение в психичното здраве. Чувстват се по-добре.
Просто казват, че са по-позитивни, имат повече енергия, спят по-добре, чувстват се страхотно. И сега си мисля, вау, тази диета на Аткинс е антидепресант. Майка ти успя ли да я опита? Дали все още беше засегната? Интересното е, че тя я опита. И имаше периоди, когато беше на диета, в които всъщност започваше да се чувства по-добре. И майка ми имаше затлъстяване. Имаше ниски нива на хормони на щитовидната жлеза. Приемаше добавки с хормони на щитовидната жлеза. Имаше диабет тип 2 и приемаше лекарства за него. И тя дойде с много удари върху себе си, метаболизма си и всичко останало. Никога не спря напълно лекарствата за диабет. Никога не я правеше достатъчно дълго, за да спре напълно всичко. Но я правеше периодично. И забелязах, че е малко по-добре. Но психотичните й симптоми така или иначе се увеличаваха и намаляваха. Имаше добри месеци, в които не говореше твърде много за това, а след това имаше лоши месеци, в които беше наистина параноична и говореше за заблуди и други неща. И когато спазваше диетата, според моите спомени, тя вероятно говореше много по-малко за това и изглеждаше по-щастлива. Но по онова време не придавах голямо значение на това, защото нямах представа, че кетогенната диета може да направи нещо за психотични разстройства. Просто си мислех, че може би е антидепресант. След около няколко години вече работя в болница Маклин, която е водещата психиатрична болница на медицинския факултет на Харвард. Ние сме болница за третична медицинска помощ, така че приемаме хора резистентни на лечение, тежки психични заболявания. Това е почти това, което винаги съм лекувал през по-голямата част от кариерата си. Много рядко се случва да спася някого от улицата с първия му епизод на тревожност, депресия или нещо друго. Обикновено хората, които идват при мен, са опитвали много лекарства, години психотерапия, вероятно дори електрокомпулсивна терапия и други лечения, но нищо не им помага. Те все още са болни. И в рамките на няколко години си мисля, имам тези пациенти и те са опитали почти всичко. Например, една жена е опитала над 30 различни лекарства. Тя е била на терапия в продължение на десетилетия. Влизала е и излизала от болници, правила е електрошокова терапия и нищо не е помагало. И си мисля, хей, искаш ли да помислиш, може би да опиташ диета? Първоначално тя беше много скептична, много се съпротивляваше. И аз изобщо не се опитвах да я налагам. Аз казвам, ако не искаш да я опиташ, няма проблем, но ние сме опитали всичко. И ако наистина сякаш искаш да опиташ лекарство номер 31, ето едно, което не си опитвала. И просто ще разгадая акронима ЕКТ, електрокомпулсивна терапия. Това е класическата стереотипна шокова терапия. Така че това е много сериозно за повечето, въпреки че ми казаха, че сега се използва за по-леки заболявания, но използва не само лекарството, но и електрокомпулсивната терапия. Опита всичко, освен да не дава Бог промяна в диетата. И тя всъщност беше първата история на успеха, която имах. Отнени месеци, за да може тя дори да помисли да я направи. Накарах я да вземе книгата на Аткинс, да я прочете, обсъдихме, говорихме за това какви храни бихте искали да ядете, какви храни не искате да ядете, от какво ще ви е трудно да се откажете. Не просто се захващаме с това, не просто и казвах да се откаже, бях нещо от сорта на имате наистина сериозно усъкътяващо психично състояние. И аз като клиницист наистина искам да видя дали това евентуално ще ви помогне. И отне повече от месец, за да влезе в кетоза. Тя опитваше различни неща и те не работеха. В крайна сметка трябваше да опитаме това, което Аткинс беше описал като масно гладуване.
т.е. да увеличим мазнините и значително и наистина да намалим и ограничим въглехидратите. Това свърши работа за нея. И веднага, щом влезе в кетоза, в рамките на една седмица, тя всъщност изпадна в лека хипомания. За хората, които не разбират, това е нещо като обратното на депресията. И тя не само получи антидепресивен ефект, но и беше замаяна. Кикотеше се, смееше се и се усмихваше по начин, който никога не бях виждал. По начин, който тя каза: не мога да повярвам, сигурна съм, че е добре. Това е най-доброто, което съм чувствала. Започнахме да се срещаме. Тя не беше излизала с някого от години. И това работеше чудесно. И тя, спомням си, че се опитвах да я убедя да спортува като лечение за усъкътяващата й депресия повече от 2 години. В един момент тя ме смъмри и каза: разбирам, че упражненията са ми били полезни, но спри да ми говориш за това. Никога няма да го направя. Депресирана съм, мързелива съм, просто няма да го направя. Не искам повече да чувам думите упражнения от устата ти. И си казах: добре, чухте силно. И никога повече няма да споменавам упражнения. Бяхме в кетоза 1 месец. Един ден тя влиза усмихната и казва: доктор Палмър, познайте какво направих. Какво? Като например, записах се на фитнес. Казах: наистина ли? Тя каза: сега тя е в пълна мания. Сега е терминално състояние. За тези, които не разбират психиатричните заболявания, особено биполярното разстройство, има нещо като това е настроение, в което си някак спокоен. Хората ме обвиняват в това през цялото време. И ако сте депресирани, настроението е понижено. Ако сте въодушевени, настроението е нагоре. И е някак нормално да имате тези цикли, но не е толкова нормално да сте там през цялото време. И така тя стигна до това. И вие си мислехте, че може би има нещо в това, или все още бяхте скептични. Без съмнение. Не, в този момент вече знаех, че работи за, в кавички, не пациенти като мен, защото не го правех като пациент. Моите приятели и семейство не бяха непременно, много от тях дори нямаха диагнози за психично здраве или нещо подобно, но просто се чувстваха драстично по-добре. Но това беше истински резистентен на лечение пациент с много тежко психично заболяване. Предполагам, че важността на това е спектърът от заболявания, които обикновено бихте видели в клиниката. Ние не просто наричаме хората пациенти, те са хора, но те са дошли при нас в клиничния свят, обикновено в по-лошо състояние, поне търсейки грижа за какъвто и да е проблемът. Но сега виждате терапия, която не е лекарство. Хората правят това сами. И така сега започвам да я използвам при други пациенти. Особено пациенти с диабет тип 2, определено комбинирам. Това е прикритието, нали? Това е извинението да се види, може би това би помогнало, защото до тогава и отново аз работя само с хора, които имат резистентни на лечение психични заболявания. Не е като да предлагам това. Това е лечение от първа линия, което е налично. Чувствам се много сигурен в решението си и в лицензионните си документи и всичко останало, защото е като да кажеш: те опитаха всичко. И сега сме напълно извън одобрените начини, както всички други лекарства, които използвам, не са показани от FDA за лечение на тяхното състояние. И съм в граничната територия, така че нека използваме диета. Нека се върнем към размисъл за изследванията, защото навлизаме в тази област. Ще стигнем до това след малко, но е толкова важно да знаете, че болестта е рецидивираща и се увеличава и намалява, защото трябва да разберете това във всяко изследване, което се прави. И тогава идеята, че може да има други фактори,
които трябва да бъдат контролирани. Предполагам, че това е основното. Ако някой има полза, не знаеш какъв процент от хората ще я имат. Така че само защото си видял един човек да изкачва Еверест, не означава, че всички можем да го направим. И тогава предполагам, че другата ми гледна точка беше, че една област, в която да се проучва, е място, където никой друг не иска да бъде. Най-болните от болните. Ще помоля други лекари да ми изпратят хора, които не могат да понасят, защото буквално приемат 20 различни лекарства, диабет и всички тези различни неща. И тогава просто си върша работата. Да имаш най-болните от болните е чудесно място за изследване, защото никой друг всъщност няма друг избор. Това е брилянтно. И това е по-убедително за другите клиницисти, защото ако взема някой с лека депресия и го поправя с промяна в диетата, повечето клиницисти просто го отхвърлят. Сякаш, вероятно, щеше да си отшуми така или иначе. Вероятно, не са били наистина болни. Вероятно, просто сте надценили нивото им на депресия или може би просто са хленчили и са се оплаквали и всъщност нямат истинска депресия. Когато видите тези пациенти, които са опитали над 30 лекарства, са имали електроконвулсивна терапия, са били на терапия в продължение на десетилетия, няма никаква неяснота. Те са имали истинско психично заболяване. Това не означава, че тези арогантни лекари по психично здраве няма да го подминат. Те просто са го надраснали. Това е отговорът, който получих. Но просто сте довели един от вашите пациенти на срещата на върха за метаболитно здраве. Беше, не знам, конференцията за кето в Денвър. Просто невероятна история за някой унил, бездомен, сега организиран и облечен. И това същият пациент ли е, за когото говорите, или е някой друг? Това е друг пациент. Аз имам много истории. Невероятно. Всъщност, индексният пациент за мен не беше този, защото тези пациентът, когото току-що описах, аз просто си гледах работата около 10-15 години. Просто правя това на нисък принцип, защото не искам да си навличам проблеми. Не искам някой да ми се нахвърли върху лиценза. Да бъдеш нисък стрък трева. Никой няма да те убие. Знам това. Преживял съм го. Без да търся проблеми, просто се опитвах да помогна на пациентите пред мен. И когато един от моите пациенти беше с шизоафективно разстройство и той имаше хронични халюцинации и заблуди, беше измъчван от болестта си. Той беше по същество отшелник. Беше затлъстял от всички лекарства, които му предписвахме. Беше свръх упоен от тези лекарства. Ако нямате нещо против, отделете минута-две за това какво е да имаш тази болест, да бъдеш измъчван, казвате вие. Какво да кажем за хората, които не разбират, никога не са имали член на семейството или не са били в медицинския свят? Какви неща биха преживели? Това не е универсално за всички хора с шизофрения. Но когато видите бездомните хора, които мърморят под носа си и миришат, те имат шизофрения или шизоафективно разстройство. Обикновено това е, което имат. Те може да имат разстройства, свързани с употребата на вещества и други неща, но за много от тях, включително и за него, мъчението му се състоеше в това, че чува гласове само в главата си, за които предполага, че са от хора, които са го атакували. Той предполагаше, че ги има тези могъщи семейства по света, които разполагат всички тези технологии. Те са ли семейства? Те просто произволно или непроизволно избираха хора за измъчване. И вкарваха тези гласове в главата му и гласът често го очерняше. Ти си безполезен, ти си дебел, ти си загубеняк. Трябва да се самоубиеш, направи го, самоубий се. Той беше убеден, че други хора
почти всички в обществото са замесени в това. И когато излизаше на публично място, ако някой дори погледнеше към него, дори погледнеше в неговата посока, дори не го поглеждаше, той беше убеден, че са част от това. Те са част от това. Те ме наблюдават. Знам го. Понякога се ужасяваше. Всеки момент ще извадят нож и ще ме намушкат в окото. Знам го. Знам, че имат нож. Вижте, той пъха ръка в джоба си. Има нож. Има нещо и ще ме нападне всеки момент. Или пък се подиграваха. Ако беше навън на публично място и две жени, далеч в другия край на парка, започнат да се кикотят, защото едната от тях е разказала виц, те ми се смеят, подиграват ми се. Те просто напълно ми се подиграват. И аз се чувствам унижен. И няма да търпя това. Няма да ми го причинят. Писна ми от това. Това беше животът му ден след ден. Не можеше да отиде на кино, защото беше убеден, че някой ще се спотайва там в тъмното, готов да го убие. Не можеше да се качи на автобус, защото беше убеден, че всички там говорят за него, мислят за него, смеят му се, подиграват му се, наблюдават го. Отново, дори когато се крие в дома си за безопасност, гласовете са там. Гласовете го измъчват. Казват му: ти си загубеняк. Дебел си, грозен си. Никой не те иска, просто се самоуби. Това е жив ад. Дори описанията на ада, които всички чуваме, обикновено не са чак толкова лоши. Това е жив ад и просто няма нищо. Няма демонстрация на това. Трябва да отрека или да ви кажа, че съм син на психиатър, детски психиатър. Аз не съм психиатър. Но баща ми винаги казваше, той беше академичен психиатър, казваше, че физическата болка рядко води до самоубийство. Има клиники за болка и всичко останало. Именно психическата болка, мъката, води до самоубийство. И си спомням как по време на обучение седях една вечер с един човек, който дойде в цвет на психоза. И не беше само гласовете с него, сякаш цялото му тяло усещаше тревожността, пулсът му се ускоряваше. Наистина е забележително да се види и не можеш да поправиш това. И този мъж поиска моята помощ, за да отслабне. И за разнообразие той всъщност беше опитал някои други методи за отслабване, които не му помогнаха. И поради различни причини решихме да опитаме кетогенната диета. Сега в този момент аз съм далеч отвъд, еволюирало е от диетата на Аткинс до кетогенни терапии, правя мониторинг на кръвната захар, правя всякакви неща, но той иска помощ за отслабване. И не съм я виждал да работи нито при психоза, нито при биполярно разстройство, нито при нещо друго. Току-що видях, че има мощен антидепресант. И в съзнанието ми това са напълно различни разстройства. И си мисля, добре, ще помогна на човека да отслабне и каквото и да е. Нямах очаквания, че това ще направи нещо за психичните му симптоми. И в рамките на 2 седмици той не само отслабва, но и започвам да забелязвам този мощен антидепресантен ефект дори при него и не сменям лекарствата му. Той все още е на същите лекарства и се усмихва повече, говори повече, много по-оживене. И аз просто си казвам: вау, какво ти става? Защото дори не очаквах антидепресивен ефект при него. Защото той има тежко психично разстройство. Това е най-болният от всички. Шизофренията е най-болното нещо от всички неща. И си казвам: вау, шокиран съм, че изобщо има антидепресивен ефект при него. Вау, това е изумително. И наистина на този етап от кариерата ми стигнах до заключението, че хората с неговата диагноза имат непоправими мозъчни увреждания. Така разбирам болестта им, че те са безпомощни.
Продължаваме да опитваме лекарства, продължаваме да ги опитваме и имаме късмет, ако намалеят симптомите достатъчно, но никога не възстановяват животи. Хората не се подобряват. Хората обикновено просто продължават с хроничните заболявания. Ако лекарствата действат, те спират да действат след 6 месеца и след това симптомите се връщат с отмъщение. И наистина в този момент от кариерата си стигнах до заключението, че тези хора са безпомощни. Сърцесъкрушително е, защото майка ми беше една от тези хора, но сякаш няма какво да се направи. Не знаем какво да направим. Нямаме какво да предложим на тези хора. Нищо не работи. Електроконвулсивната терапия не им помага. Лекарствата намаляват симптомите им, изваждат ги от беда, предпазват ги от затвора, но не ги лекуват. 2 седмици антидепресивен ефект. Не се случва веднага. Около 2-месечна граница. От 6 до 8 седмици или нещо подобно за него. Първо, казва той, знаете ли, онези гласове, които чувам постоянно, те изчезват. Започват да изчезват. Всъщност, не ги чувам толкова много. Когато говорят, мога да ги игнорирам. Приключих с тях. Писна ми да слушам тези гласове. Просто ще ги игнорирам. Казвам си, вау! Истинският шок за мен беше няколко седмици по-късно, когато той каза, знаете ли как си мислех, че ги има всички тези семейства, които са ме набелязали и ме измъчват нарочно? Той каза, сега като се замисля, не мисля, че това е вярно. Вау! Мисля, че вероятно съм имал шизофрения през цялото време. Всички вие се опитвахте да ме убедите и тя отшумява. В този момент осъзнах, че не мога да мълча за това. Това е твърде важно. Това е истинско чудо. 2 месеца. Това отнема малко търпение. Какво ядеше той? Само за някой, който слуша и не знае какво означава кето или нисковъглехидратна диета. Той се хранеше на традиционна кетогенна диета. Бяхме фокусирани върху по-високо съдържание на мазнини. Сега вероятно би го направил различно дори за него, защото беше с наднормено тегло в началото. Пиеше бронирано кафе сутрин. С други думи, много разумна нисковъглехидратна кето диета, като пилешко, птиче, риба, месо, нисковъглехидратни зеленчуци. Това може да са аспержи, броколи, салати и други неща. Маслини, сирене, такива неща. Той го смесваше малко. Винаги се стремяхме към кетони. Едно от нещата, които забелязах и поне ще споделя, ако това е полезно, е, че той накрая се отказваше от диетата няколко пъти и изневеряваше. Психотичните му симптоми почти веднага се връщаха с отмъщение в началото. През първите 6 до 12 месеца не беше достатъчно по-добре, за да може да изневерява. Когато изневеряваше, психотичните му симптоми се връщаха. Но веднъж той беше убеден, че все още е на диета. Той дойде и каза, може би трябва да отида в болницата. Не мога да го понеса. Гласовете са толкова силни. Те са мъчителни. Не мога да го понеса. Не мога да го понеса. Може би трябва да отида в болницата. Важно е да се отбележи, че той мразеше болницата повече от всичко. Болницата за него беше камера за мъчение. Когато пита за болницата, си мисля, това сигурно е наистина зле. Това не е добър знак. Казах, можеш ли да се качиш на кантара? Той се качва на кантара, тежи с 4,5 кг повече, отколкото предходната седмица. Приел е въглехидрати. Проверявам кетоните в кръвта му. Те са по същество отрицателни, което е 0,2 за бета-хидроксибутират. 0,2 е отрицателно показание за повечето хора. Това е базово некетогенно ниво. Казвам му, нещо не е наред. Спрял си диетата.
Той ми крещи: не съм. Все още съм на диетата. Казвам си: нещо се е променило. Какво е то? Той излезе и си купи тези уж кетогенни шоколадови блокчета. О, не. Кетогенни. Пише кето точно на тях. Мислеше си, че може да ги яде, но не беше кетогенно. Явно го извади от кетоза. Явно го накара да качи тегло. И начинът, по който качи тегло, вероятно е било от много вода. Когато започнеш да погълваш гликогена, започваш да получаваш и вода заедно с него. 4,5 кг не бяха, а 4,5 кг надаване на тегло от мазнини. Вероятно е било от много вода и течности. Това беше уликата. Казах му, че каквото и да си ял, каквото и да е било в това шоколадово блокче, не е позволено. Хайде да се върнем. Няма да те вкарвам в болница точно сега. Ако мислиш, че можеш да останеш в безопасност, всъщност трябваше да го проверявам всеки ден. Сериозно. Трябва да те видя отново тук утре. След по-малко от 24 часа. Наистина се тревожа за теб, но се върни на диетата. Никаква кето нездравословна храна. Нищо ново. В рамките на 24 до 36 часа той отново беше добре. С неговия случай ще превъртя напред. Започвам да използвам това с други пациенти с шизоафективно разстройство. Започвам да публикувам изследвания. Започвам да си сътруднича с изследователи от цял свят. Австралия, Великобритания, всякакви места. Имаме съвместна статия. Наистина имаме статия. Започвам да си сътруднича с известни хора, като доктор Уестън. Имаме статия. Думите започват да се разпространяват. В този момент сме далеч отвъд анекдотите и историите, които току-що споделих. Сега ние... Интернет може да ви покаже какво се случва, но никога не ви дава знаменателя на това да можете да кажете, че 50% от хората ще имат за диабет. Проучването на Вирта показва, че 70% от хората могат да спрат инсулин с диабет тип 2, когато влязат в диетата. Някаква представа какъв е процентът на ефективност в този момент. Знам, че бихте могли просто да кажете, че просто трябва да опитате и да видите, но се чудя дали има достатъчно опит, за да се прецени колко ефективно е това. Интересното е, че за хора с леки до умерени разстройства, като лека депресия или тревожност, според моя опит, като цяло, може да е по-малко ефективно като процент. Причината според мен е, че леката депресия всъщност може да се дължи на много различни причини. За някои хора това са психологически или социални причини. Те всъщност може да се нуждаят от психологическо или социално лечение, за да се подобрят. Шокиращото в парадигмата обаче е, че хората с наистина тежки инвалидизиращи разстройства е доста близо до това, ако мога да ги накарам да спазват диетата 3 месеца и да имат кетони в продължение на 3 месеца, това е голямо да, защото не всеки може да го направи. Но ако могат да го направят, над 90% имат подобрение в симптомите и обикновено не само малко подобрение, обикновено драматично подобрение. С такъв процентен ефект, едно проучване просто взема 20 от най-лошите, поставя ги в отделения с по-ниска степен на интензивност или не е нужно да е пълноценна хоспитализация, но се контролира какво ядат с разрешение и всичко останало. Не са необходими рандомизирани проучвания, ако е толкова мощно. Например, когато имаше менингит, всички умираха и когато се въведе пеницилинът, нямаше нужда от рандомизирано проучване. Всъщност, един от клиничните статистици казва, че е необходимо рандомизирано проучване за пеницилина, защото няма такова.
Но този вид ефект, въпреки че хората ще кажат, че са необходими рандомизирани проучвания, не едно от най-добрите проучвания в света на диабета беше просто поставянето на 20 души в отделение, където те можеха да изучават всичко, което ядат и да наблюдават как диабетът се подобрява. Всъщност те ги кръстосаха, прехвърлиха ги на обичайната им диета и след това ги промениха, което може би е друг начин да се правят изследвания без много пари. Така или иначе, исках да се уверя, че сте наясно, че докато други хора може да искат милиони долари за изследвания, голяма част от това може да се направи, ако е толкова ефективно, с правилното обмислене на спектъра на заболяването. И това проучване всъщност е проведено. И вие бяхте съавтор. Но не беше, това беше Алберт Данън. И проучването в Тулуза, ставаше дума за негови пациенти и трябва да се повтори. Да, съгласен съм. Сигналът е на лице. Съгласен съм. И така, сега имаме всъщност още две публикувани проучвания. Едно на 20 пациенти с биполярно разстройство. Това беше 8-седмично проучване, но пациентите бяха еутимични, което означава, че не са били в разгара на тежка депресия или маниакален епизод по това време. Но много пациенти, хора с биполярно разстройство, все още имат симптоми на настроение и когнитивни симптоми между епизодите. И дори когато настроението им не е официално депресивно или маниакално, те все още имат симптоми. И в своето проучване, това, което те откриха при тези 20 пациенти е, че колкото по-високо е нивото на кетоза, толкова по-голямо е подобрението в настроението, енергията, когнитивните функции, намалената тревожност, намалената импулсивност. Те получиха високи нива на спазване на диетата. 91% от дневните показания на кетони бяха положителни. Те измерваха кетони в кръвта всеки ден при всички хора през всичките 8 седмици. 91% от тези дневни показания бяха положителни, което означава много високо ниво на спазване на диетата. И като част от това те направиха изследвания на мозъка с обратна диагностика и показаха подобрение в мозъчния метаболизъм, което корелира с клиничното подобрение. И доктор Шабани Сети от Станфорд публикува своето проучване преди около месец на пациенти с резистентна на лечение шизофрения и биполярно разстройство. И тя също получи значителни резултати. Мисля, че 79% от пациентите имаха клинично значимо психиатрично подобрение. Всички пациенти, 100% от пациентите с метаболитен синдром обърнаха своя метаболитен синдром. И какъв хубав страничен ефект. Много от тях също отслабнаха. Но това е само страничен ефект от това лечение. Ние всъщност лекуваме мозъчни състояния. И честно казано, това е начинът, по който аз мисля за това. Лекуваме мозъчни състояния и не е ли хубаво, че те отслабват и се отървават от диабета, високото кръвно налягане и всичко останало. Почти все едно бихме ги нарекли ефекти върху психичното здраве от неизмерима победа. А вие я наричате немозъчна победа с загуба на тегло. Да, немозъчна. И реалността е, че това, което всъщност правим е, че лекуваме цялостно човешките същества. Сякаш всички те са едно цяло. Като тялото им, сърцето им, панкреаса им, червата им, мозъкът им са някак си свързани. Това е ерес. И накъде да продължим от тук? Вие оставихте невероятна книга, наречена "Енергията на мозъка". И наистина доста майсторска, трябва да кажа, за тези, които все още не са я чели. И ще кажа нещо. Има отделение за метаболитна психиатрия в Харвард и Станфорд. Чували сте за тези места? Ако някой някога попита, но как е започнал вашият център? И след това ми разкажете малко за финансираните проучвания, които предстоят. Как се случи всичко това? Невероятно е. Да, има едно филантропско семейство, семейство Базуки, което подкрепя над дозина изследователски проучвания
на кетогенната диета за психични заболявания по целия свят. Много от тях са фокусирани върху биполярни разстройства, шизофрения, тежка депресия, анорексия, невроза се проучва. Федералното правителство всъщност прави проучвания на кетогенната диета за разстройство, свързано с употребата на алкохол, известно още като алкохолизъм. И друг филантроп всъщност дари $3 милиона на болница Маклин, което ми позволява да създам програма за метаболитно и психично здраве. Така че всъщност ще имаме първата консултантска услуга, предлагаща кетогенна терапия на хора с психични заболявания. Доколкото ми е известно, това ще бъде първата психиатрична болница в света, предлагаща тази услуга на пациенти, извън клиничните изследвания. Това е вълнуващо. И след това в болница Маклин, с финансиране от семейство Базуки, правим изпитване на кетогенната диета за биполярно разстройство и шизоафективно разстройство при хора на възраст между 18 и 44. Всъщност водя разговори с други филантропи, които също са заинтересовани да подкрепят тази работа. Ние обмисляме провеждането на клинични изпитания и дори отвъд кетогенната диетична терапия. Разглеждаме по-широко обхватни стратегии за метаболитно лечение и можем ли да използваме стратегии за метаболитно лечение, за да подобрим мозъчната функция и да накараме хората да се чувстват по-добре. Затова разглеждаме лекарства, витамини, добавки, измерване на хормони, за да се уверим, че хората нямат дефицит на тиреоидни хормони, който просто е останал незабелязан, или дефицит на витамин B12, който е останал незабелязан. Ще работим с изследователи в областта на фундаменталните науки, които правят изследвания на стволови клетки. Наистина се опитваме да докажем допълнително, че метаболитната дисфункция в клетките може да доведе до симптоми на психично заболяване. И че дори гените, които увеличават риска от психични заболявания, много от тези рискови гени са пряко свързани с митохондриални аномалии или метаболитни аномалии. И изглежда, че рисковите гени за психични заболявания са метаболитни по природа. И след това, ако съчетаете този по-висок риск поради вашите гени с наистина лоша диета или друг токсичен начин на живот, като седене по цял ден, гледане в екран, ядене на много нездравословна храна, това може да бъде двоен удар. И очевидно може да доведе до наднормено тегло или развитие на затлъстяване. Може да доведе до диабет, но може да доведе и до неправилно функциониране на мозъка. И това означава, което наричаме психично заболяване, и може да бъде всичко. Може да е депресия, тревожност, чак до биполярно разстройство или дори шизофрения. И само за да направим малко редакционна корекция, това е чудесно начало. Винаги са необходими много повече пари, разбира се. В края на всяка статия се казва, че са необходими още изследвания. Но това е само началото или дори раждането на нещо, което се надявам наистина да се развие. Дори се надявам Харвард има много различни силози. Групата по детска ендокринология, Дейвид Лудвиг и Белинда Ленард. Надявам се, че работите с тях. И всъщност има хирург, който има модел на рак. Казва се Матю Нес. В моя кабинет, когато някой дойде с анапластичен карцином на щитовидната жлеза, нещо, което не бях виждал от 30 години, и написах това в PubMed, и се появиха кето изследвания и изследванията на доктор Нес. Той има животински модел там, който усеща как всичко това се променя, което е чудесно. И как сте организирани така, че ако аз или някой иска да ви види в болницата, може просто да дойде и да си запише час, или все още организирате нещата. Ние
Персоналът, който наемам, всъщност двама от тях, които започват следващата седмица, те все още трябва да бъдат обучени и ние просто трябва да организираме нашата клиника и да настроим нашите системи. Най-вероятно тази клиника ще обслужва предимно пациенти на болница Маклин, защото ще бъде сравнително малка по обхват в началото. За съжаление, имам списък с чакащи от над 4000 души сега и за това работя с много хора, за да се опитаме да стартираме клиниката, която вероятно ще бъде извън болница Маклин, където ще можем да лекуваме много пациенти. И вероятно аз няма да бъда човекът, който ще лекува всички тези хора, защото не мога да лекувам 4000 души сам. Така че се надявам да наема клиницисти, да ги обуча, да имам екипна грижа. Но добрата новина е, че има много хора, много клиницисти, които активно се свързват с мен. Те също са отчаяни да помогнат по-добре на пациентите си. Те го разбират, те знаят, че това, което правим, не винаги работи и искат нови инструменти и обичат концепцията за начина на живот. Всъщност говоря на 3 конференции в Харвард, посветени на начина на живот и медицината на затлъстяването. Много хора наистина се интересуват от тази работа, защото тя потвърждава неща, които те вече знаят, но не са успели да накарат другите да приемат сериозно. Че когато помагат на хората да отслабнат, използвайки интервенции в начина на живот, те виждат как настроението, тревожността или ADHD се подобряват, но никой не ги приема сериозно. И това, което казваме, не, това е сериозна интервенция. Вие се подобрявате. Едновременно помагате им да отслабнат или да подобрят диабета си, помагате им за подобряване на мозъчния метаболизъм. А това прави мозъка ви да функционира по-добре. И въпреки, че някои от тези хора, занимаващи се с медицина на начина на живот, са по-склонни към растителни диети с много зърнени храни и други неща, се опитам да вмъкна, че различните хора се нуждаят от различни диети. И ако някой се справя наистина добре с тази диета, чудесно, но ако не се справя много добре с тази диета, нека направим нещо различно. Ако кетозата е необходима, и това беше един от последните ми въпроси, ще бъде наистина трудно да се направи това с всички въглехидрати и растения. Анжела Фич е добра приятелка, тя е директор на програмата за затлъстяване там. И въпреки, че е по-скоро лекар по медицината за затлъстяването с лекарства, медицината за начина на живот обикновено е на растителна основа. Алармата се включва, но това е просто страхотно. Има ли някакво онлайн присъствие, ако някой иска да научи за това като пациент в момента? Например, имате ли уебсайт, където хората могат да научат или такъв, за който бихте се сетили? Да, те могат да отидат на brainenergy.com. Имаме безплатен бюлетин, имам самооценка, която можете да направите, за да оцените психичното и метаболитното си здраве. Безплатна е, но бих насърчил хората да се абонират за бюлетина. Ако се интересувате от клинични услуги, да бъдете включени в този списък на чакащите, посетете chrispalmermd.com и можете да намерите още от моите академични изследвания там и списъка с чакащите. Изброени са кетогени диетолози, които искат да работят с хора с психично здраве. Те използват кетогенни терапии за психични състояния. Нямам никакви финансови отношения с никой от тях. Вероятно би трябвало да им таксувам нещо, но не. Правя го като услуга за общността. Те са просто диетолози, които искат да помагат на хората. И аз искам. И повечето от тях работят дистанционно. За съжаление, застраховката не покрива повечето от услугите им. Публикувах това, но и след това има друга организация с нестопанска цел, Metabolic Mind, която се управлява от групата Базуки. Хората могат да отидат на Metabolic Mind и да се абонират за техния бюлетин, да разгледат техните видеоклипове. Случват се много неща. Това пространство бързо се разраства, защото е страхотно. Споделям вашата загриженост за това. Искате да го направите както трябва. Искате да го направите по начин, който е тестван, изпробван и верен. И може би не е панацея за всичко. Или е?
Има един наистина важен пример, който всъщност ще дам. И тя е много публично открита за това. Има жена на име Лоран Кенеди, която има шизоафективно разстройство и има YouTube канал, наречен "Да живеем добре с шизофрения". И тя е публично там от години, говорейки за това как да живеем възможно най-добрия живот с шизофрения. Тя всъщност ме интервюира преди повече от година и сама беше опитала кето диетата и каза, че тя не е проработила и се отказала. През последните 4 месеца тя работи с клиницист, специализиран с кетогенна диета и със собствен психиатър, прилагайки много по-регламентирана кетогенна диета с медицински неврологичен клас. И за първи път от години нейните симптоми са в пълна ремисия. И казвам това, защото можете... Тя просто има веб присъствие, много видеоклипове. Можете да видите нейните видеоклипове преди това. Можете да видите видеоклиповете от нейното прекарване в болницата. И можете да я видите как процъфтява сега и почти сияе. О, това работи! Моите психотични симптоми са в ремисия за първи път. И сърцесъкрушителното е, че тя публикува видео преди няколко седмици, където всъщност започна да плаче за това. Какъв щеше да е животът ми, ако ми беше приложено това лечение преди 20 години? Да, разбирам. Колкото и да се опитваше да бъде защитник на позитивността и да се справя добре, тя каза, тази диагноза някак ми отне много и е някак несправедливо, че не ми беше предложена по-рано, но е такава каквато е. Надявам се, че тя може да насочи това към други хора, но само една дума, че това не е панацея. И ние я наричаме интернет кето, където казват, о, да, изпитах кето, не работи. Ние я наричаме кето диета с рецепта, защото приемаме общо 20 въглехидрати. И не карам хората да измерват кетони, но почти винаги са в кетоза, когато са под 20 общо на ден. Но аз просто искам да се свързвам с вас периодично, ако това е добре, за да видя последните новини. Просто е страхотно да се види тази трансформация за сравнително кратък период от време. Трябва да кажа, защото първо поглеждаме назад към онази статия от 1950, където всъщност са поставили хора в отделение, за да спазват кето диета с шизофрения. И разбира се, тя е толкова кратка статия, че е трудно да се разбере какво всъщност се е случило. Но мисля, че това ще се случи много по-бързо от 70 години. Така е. Мисля, че е така, да. Благодаря ви много, че отделихте време с мен и споделихте историята си. И не знаех, че имаме тази връзка. Изпратих майка ми до отделението, чак до първата електроконвулсивна терапия за депресия. Това може би ме направи малко по-отворен да чуя това от моята пациентка, Дорис, която беше една от пациентките ми, които дойдоха след като отслабнаха след 8 дни и казаха, че гласовете в тях са изчезнали. И аз се върнах в картона си в дните с картоните, опитвайки се да разбера за какво говори тя. Както и да е невероятно е, това сега ще получи истинско официално внимание. Така е. И вие изиграхте важна роля във всичко това. Нека само за хората, които не знаят, доктор Уестън изигра важна роля. Не само като ми разказа за вашата пациентка Дорис, и сподели нейната история, като ми позволи да говоря с нея. Но просто цялата ви подкрепа от първия ден, още от времето, когато диетата на Аткинс беше онази маргинална, шарлатанска диета, а след това хора като доктор Уестман започнаха да я изучават и документират медицинската литература. Не, това е легитимно, това е безопасно, това е ефективно, реално е. Никога нямаше да стигна до никъде. Ако нямах цялата тази литература за безопасност, литература за ефикасност, на която да се озова и да кажа, хей, това е сериозно, вече е публикувано. Изследователите вече са свършили тази работа.
Не е нужно да пресъздават колелото, което е чудесно, но вие ще разширите това в нова посока, която наистина има толкова голям потенциал. Благодаря отново и благодаря, че отделихте време да говорите с нас днес. Абсолютно благодаря ви. Ако ви допада това видео, не забравяйте да го харесате, да се абонирате, да натиснете камбанката за известие и да посетите adapterlifeacademy.com.